Ето ни в четвърти епизод на Resident Evil 4 Remake DLC-то, което се казва Separate Ways и играе с Ada. И днес ще продължим историята, така че ако ви харесват тези епизоди, искате да има още, ударете бутона за харесване, абонирайте Haribo и нека сега да продължаваме. Ако не сте гледали на тези епизоди, препоръчвам, защото тук вече става малко забъркано. И между другото погледнахте и казвам къде сме стигнали, до къде сме стигнали в играта, колко остава. И би трябвало някъде още около 2 часа, 2 и половина може би, защото аз обикалям доста повече, тъй че може и повече да има, тъй че ще има епизоди. Тук проверихме, в замъка сме отново и сега трябва да се пуснем долу. Да се вземем там, да ни спре инфекцията. То се звали? Айде, добре. Добре, тук не е нищо. Само е тая ръчка. There's a hidden laboratory downstairs. The stuff should be there. Along with the suppressant. Има скрита лаборатор. О, тук му отсъкам друга ръчка. Добре, явно трябва. Да, те са едни и същи. Какво ще правя без теб? Чайте се, и тоя нож да го спомням. Между другото, имаме много пусти. А, тук искам да се направя... Ще се направя субмашин. Мисля, че трябва ми за тези малките. Да, ще се направя субмашин. Пък и трябва да използвам... Инвентара ми е пълен, особено билките. Ай, ще използвам една такава. Да, една зелена ще използвам. Ще става твърде много глупости, които имам в... Тук. Ай, тук ми да още субмашин. Чай го презаредим и него. Нещо горе ли? Ми, надявам се не. Освен да са подпалили нещо, защото те знаете, че сме тук. Мисля, че все още не. О, гънпаудър, благодаря. А, те са тук. Добре, изчакай, лутвам. Нали, там горе има едно съкровище, обаче не мога да стигна до него, защото е заключено. Добре, чай спомня субмашина и без това. То смоли окона. А, то смога. Окей. О! Чакай, нямам патрони. О, боже мой! Не и тия грабанти, които са почти ланшот. О, това май с помпата трябва. Чакай, това не е помпата. Това е помпата. Да, и аз благодаря, тя са отвратителни. Бях подготвен за един такъв. Защото те мисля, че могат директно да ме изядат и... Това е, само независимо колко живот да имам. О, наистина нещо са запалили. No, no, no! You can't let the medicine be destroyed. Луис, let it go. Само лабораторията. Go after Луис. Не, Луис, живот ти. Луис, get back here. Дай, вот тук е. Какво правиш? Сказвам ми там лекарството, разбирам. Не дишай, пушака, добре. Като цяло не дишай. О, не, половината жил вече му замина. Че има ли съкровище тук? Няма. Е, би трябвало да го изял, май, или? Как просто го хвърля. Why is this so important to you? There are things I must set right. But that is impossible now. It's all over. And I can't help them anymore. Pull yourself together, Luis. Make more. You know how, just do it.
goodness, it is possible. The ingredients are all here, in the castle. Yes, I need time, but I can still get you your ember. All right then, let's go. We can go back up this way, then figure out our next move. Значи, тук е готовия антидот или там, какво тясни го за някакво лекарство за това да сме заразени. Е унищожен, обаче той може да направи още, защото във всички нали, неща, които са нужни за това, са в замъка, те че сега, защото имам да ги вземем. Еми нека имаме сега, каква не е задачата, да се върнем на горния етаж. Не, стига той е съдмашин, човек, сега харесвам и му искам за пистолета. С него поне мога директно да им царя губите и да... Да ги зашеметявам, да мога ги удрям там с крака и всякакви други неща, които тям. Кой са ти работа за, anyway? Ти е добре да не знаеш. Трust me. Още съм машин. И то съм пита за кой работя. As long as you get me out of here. Но ние не му казваме и той вика, мой да работиш, какво става, чакай камерата, нещо бъгна. Мой работиш за дявола, но просто искам да ме спасиш. Значи той не знае за кой работим, което е странно. Сонечи странно, да, ама... Да. А, къде е това? Значи това е... А това е долу, чай не трябва да се качвам тук. Трябва да се взема съкровището. Ай, какви сте вие? Викам с как мога силно това нещо не ми дава, пък трябва да отида на перфектното място. Gold Bar, това е от големия. Ел. За Ларджи. Мере, това би троето да стори нещо 10 клея, мисля, че може би повече. Ай, от към паднем. Какво, къде? I must have dropped it. Къде е ключа? Няма ключа. А, ема аз мога таковам. А че, може да се спрос за горитна? Да, и тъй става. Аре да отключих, отивай. Аз трябва водя. Окей, won't be my finest effort. Might just work. Ada, find these ingredients. And just maybe I can make a new batch of medicine. Time's not our friend. You go. Find them, and I will go grab the ember. Кога ги написал тези неща, чакай. Значи трябва да вземем тези неща, които написал. Отиваме на шопинг. Червено мастило. Байндъри. Златна бутилка. Treasure room. И синя пеперуда в Collection Room. За инкреди самото дете. Добре, значи три неща. Red Ink, Gold Bottle, Blue Butterfly, Binder, Treasure Room, Collection Room. Добре, тук се разделяме с него. Еми... Това даже ми ги показва къде са. Еми... Добре, мисъл... Мисля, че моя хисана се оправя на сутрин, добре. И тук се разделяме с него, съжаление. Еми, какво такова? Какво ще прави той между другото? Много ми интересно, защото сега не му събираме нещата. А той чака. Не, добре. О, тук видях някой. What? Чакай, аз то си използвах ли го? Kitchen knife. А не, това е Boot Knife. А, се чуя, що не се чупи толкова бързо. Така, чая си. Нека това го цъкнем, не знам, сигурно на другата страна е къде трябва да продължим. Тук му и пропускаме някакви неща. О, тук ще има и от тея, какво е това? Ракун си ти, да, ракун, аха, схванах, добре. Забавно. I've got some new items in stock.
Чо стресна е, чакай. А, Lithographic Stone. Някакъв пъзъл ще има някъде. Мир мой, сейваме. Добре, нека видим сега. Аз имам ли някакви неща, които тук мога правя? Не, няма какво да комбинирам. Мога подам само. Маля колко много неща има. Exclusive Upgrade. Това ми няма ви трябва най-вероятно. Човек, всичките тези неща струват толкова много спинела. Къде мога ги взема? Вече първо ги продам. Това е 5, 7, а това е 15. Chicken Egg е 9000, но за сега няма го продавам. Тюнап, пистола, тъде, ножа, арбалета, това не ми харесва много. Я имам пистолет, няма място. А има Red 9. Речай сега, мокни бе, човек, мокни молец, мокни. Не е толкова точен, повече патрони, повече демидж. Накратко е това. Не ми харесва. Я, човек, пънишър искам отново да го проверя и него. Макс. Пънишър по-малко демидж, по-точен, повече патрони. Чек, не ми допада, че скам. Мисля, че това моето ще се апгрейдна за сега. Тием писток няма където сложа. Пънишър МС, това е за пистолета. И рецепти тук. Кой ги прави? Крафт бонус, шотган шилс, райфъл емо, хендган емо, това мога да се взема. Не, ще го взема него. Тъй, къде мога да сложа сега? Мисля, че ето тук, customize case и това го слагам, да. Това ще ми дава 15% повече патрони за пистолета или някакви неща. Или има шанс. Стоя част тук нямам нищо, единственото, което мога оръжа и first aid, другите неща въобще нищо не мога ги правя. Чай си апгрейдна също пистолета. Не, не бе, тюнап. Това е 20 000. Kind of finesse, най, за ножа ще апгрейдна демиджа, що не. Да, те ще си ги оставя парите, другите. Така, чай се, кому е направим тук? Райфъл ему, имаме 10 точно гънпаудър, аз малки такива нямам ресурси. Събмаш и райфа ми е добре, за сега нищо няма правим, а тя трябва по някакъв начин да ги махна тя големите. Тъй, че трябва да дадете доста гънпаудър. Нека сейфаме. И да видим сега. Имаме 3 неща да вземем, защото отивам към Red Ink и едно съкровище има там. Смоля го изнадам. О! Добре, не дойде. Расти. Пъц, а така. Супер. Оп, това мисля, че мога го отварям, я. А, не. Lithographic Stone. А, тук... Аха. Нека ги сложим. И другото. Така, значи, това горното е, как се прави, confirm, rotate, аха, това си е там, а не, не, това не е там, това е, чай, не, не, не искам тези rotate, квадрат, значи ето тук трябва да е, я, rotate, значи това трябва да е тук, това е горе и това е долното го, а то си обърнато, окей. Okay. А, тук отиваме. Аха, да, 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 да. Тук с, с Ейда отиваме на там, пък с Лидан отиваме, се връщаме, да я казвам. И тук няма ли се срещаме с него? Първият. Чакай, какво? Какво е това? F. Space. I've prepared a way to acquire the ink, get shooting. А, трябва някакви щитчета. Някакви щитове трябва да стрелям. О, той има много човек. Омага, червен ърб. Аз това не мога да сложа. И тук мога да сложа обаче. Добре, това е много рядко срещано.
Къде е това? Ето го. Аз също с това искам. Velvet Bull. Submachine. Подброен за пистолета. 20! Кома направихте вие? Чай първо да лутнем, с това ще видим. Не, това не мога да отварям. Моля, ходя. Не, трябва първо да реша пъзла. А wait to card. А, чай, трябва да намеря печетата. Окей, схванах. Ей, тези. Значи, чай погледна, значи, горе са такива. Тъй, добре. 1, 2, 3, с това ще се опитам ги научкам, сигурно. Опа. А, само 3. Добре. Мисля, че трябва още къде го отворят. А, ето го. Red Ink. Интересно ми как това е свързано от тях, защото като ги стрелям, как е свързано с някакви въжета или да знам аз какво е. Какво усетя, че Леон идва? Well, after 6 years, that is one hell of a greeting, Ada. You don't seem surprised. Interesting. Try using knives next time. Better for close encounters. Not a bad move. Very smooth. So who are you working for this time? Oh, Leon. You know I don't work in town. Leave the girl. She's lost no matter what. You walk away now, and who knows? Maybe you'll live to meet me again. And then I might get you that greeting you were looking for. You think I'm gonna give up that easy? Right. How about we continue this discussion another time? Добре, идем тук как отива Ada. Ще се видим малко, Leon. Да, ще се видим 100%. Интересно е, че тя казва, нали, аз съм махал тук да оставя мечето, защото тя е загубена, тя е казва, нали, не може да я спасим, пък ни всъщност оригиналната игра. Я спасяваме и всичко може да се каже, че минава почти по план. Submachine, флашка отново. Така. Какво има? Чакай, къде сме тук, не знам, не може сте. А, и тук иска такова. Лантарн. Нямам. Redneck is used in bookmaking. The price mineral that forms its pigment is used as an ingredient to create the suppressant. Добре. А тук отиваме в по-тъй луксозния замък. Ах, хенга нам. Интересно. А, ето сега стигаме до това. Добре, значи не мога да направя патрони. А, не мога да направя патрони за това, за райфала. Но ще ми махне всички неща. А, мога се хилна. Ай, ще се хилна. И тук с това. Тук ти са даже малки ресурси. Мога да направя хендгана му. Я да ми ще ми даде ли, значи прави 10, но ще ми даде ли повече? Не. За колко взехме? Не, то това дед го слоеха на куфара е шанс, мисля, че да стане, да направи повече. Наверное, нека това го дръпнем, но ще има някакъв тук нещо.
Ще са няколко порти. А че какво? Я го дропнам пак това. Оф, това е риба, е, човек. О, боже мой. Е, това е, което трябва да цъкне ние това. Е, тук искат три птици. Ехе, какво ми дадат? Окей, тук ще има нещо. Що ми дадат толкова много неща? Нека им три птици. Къде има три птици? А, там има една. И тук има още. Окей, нека цъкнем първо тая последната. Тая не мога да е дръпна. Да, аз имам доста лошо предчувствие за това. О, мой се обърка, нали? О, това мой се обърка. Окей, какво трябва да... Ами! Хайде, отваряй се. Поиска три риби. И последното иска две змии. Ето, той е много бавно. А! Добре. А, то вече го стигна. Вау! Сега моля го отворя, я да видя. А, не мога да дърпам. Моля. Ай. Да, няма го отвори. Исках само да пробвам. Интересно как никъд се махме и то някакво придобие супер сила там да се движи. И да настигна за много време. Хайде. Окей, сега за втория ингредиент. Ла, това не мога да чука. Окей. Okay. Ако специалност такова. О, боже мой, тук ще стане много мъничко да търся с четете неща. Що не мога да чупят тези? О, тук те... Маля, колко има такива. Да, не... Да, но... Спиньел! Какво е това? Vintage Compass. Окей, очаквах някакви малко нови съкровища, но са същите. Нещо трябва да сложим тук. Добре, имам много такива бронирани. Така че предполагам, че ще се събудят. Добре, всичко ми е заредено, имам много такива. Silver bottle. Дискурс. О, не, може ли да ли? Тост не е готов? А, вече е готов. И те сме дадат спинели, аз тези ги забрах, да. Добре, има ли още? Искам и тях да ги победя. Мере, поне взехме 3. Съжаление, загубих малко патрони за това снайперче. Но отново бронят ес. Това е сребърна бутилка и сега сигурно трябва да я взема от тук. Да. Ще я взема. Има още такива. Че да не вървя с снайпера. Това е на долния етаж. Treasure room. И тук пред нас има друго съкровище. А, ето го смолки. О, това е много хубаво, човек. Я не сега, значи това би трябвало да иска... 4 цвята, за съжаление имам само 3. Значи ми трябва или зелено, или червено от тези правоъгълните. И ще мога го направя. Добре, други имаме? Не. Еми нека тогава да ги сложа. Но жълто... Разбира се... Мисля, че това струва повече. Жълтото и червените и тя крайните мисля, че струват повече от другите. Нали, от ляво надясно са. Добре, сега струва 36. Това сигурно ще е нещо като 50 000, ако не се лъжа. Ако сложим всички. Ако сложим още едно там червено такова първоъгълно всъщност. Тук има съкровище.
Добре. Ето тук трябва бутилката. А може от три места я вземем. Дали трябва да я взема от тук? О, тук има златна. Да, аз мисля, че задам какво сега предстои. Ресурси, майко ми, човек. Не искам да ги хвърлям, защото те ще струват някакви пари, нали? Хендгън. О, гънпаудър, благодаря. Райфъл, добре, нека видим сега какво му направим. Ай, ще направим райфъл. А, така. И райфълто иска още 4. Ми добре, ай тук има съкровище, къде? Со това ли трябва да е съкровище? А не, отзад е. Добре, нека видим. Всичко е заредено. Е, мисля, че с това TMP-то ще се опитам да ги стрелям. Разбира се. Оп, айде, аре! Чакай. Съп тя не мога тъй. А! Ох, маля тя мечове. О, няма патрон. А, съп тя съм. О, не. Те, тос ма стреля, сериозно ли? Чакай. О, вау. О, боже мой, те всичките ще останат. Майко ми. Ой, има и там нещо отзад. Оп, съкровище. Александър, чакай. Не ми трябва то. Трябва ми червено или зелено. Добре, чай да. Патрон имам повече, ай това ще го използвам още. Майкъл! Добре, използвам за повече живот. Окей, то са тука... Да, добре, я ще кажа, дай. Окей, заповядай. Майко, човек, те са по смърт, не мога ги оцеля толкова лесно. За смешни. Не, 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 не! То има още от тея, които... Не, това ще го използвам. Не, тост не успях. Добре, после готов. Секунда, моля направя... Submachine. Колко ще направи? 30. Ай, не. Ето се готов. Ето с не мога го оцеля, защото е зад него това. Добре, сега вече е готов. Опа, нямам патрони. Аре, човек, моля, са пръсни са. Моята вика, кой е следващ? Брат, не дей тъй. Тоз готов ли? Добре, къде ти, приятели? What? Чакай, бе! Ало! Постане, чакай, отвори вратата. То си он го довърша. Мисля, че му има цели цялото време там. Амах. Добре, очаквах около 3 пазача само да ми атакува тия бронерените, ама не, били са повече. Нека направим субмашина, ама да, то ще ми трябва. Защото това идва много полезно, като стане толкова напечено пистолета. Да си махнем този патрон. Другия да тяхме един. Да презаредим. А, тук как можем да отидем?
А, трябва да служа златната. Ага, разбрах. Да. А, добре, да, да, да. Окей, разбрах как е. Обърках малко. Първо слагам сребърната, за да отворя тия по-низките врати, деца са с сребро, тя са с злато. Добре, да, изчакай. Мисля, че не трябва така, защото ще пропусна цяло съкровище. Какво има така, да видим? Долна сестра. Ах, о, боже мой. Струваше си. И със сребърната я оставяме. Тук, значи златната остава с нас. Но сигурно нея ще трябва да я... Сигурно нея ще трябва да я... А, мога да я продам с... О, мисия. Сини медальони. 7 спинела, 5 са. Бряден за мисиите. Окей, за сега не съм пропускал нито една. Което е много. Чакай. Не, няма. Това почти мога да продам и за сега тя ги продавам за 23 000. Ентрит, имаме 9. Така бре, кристо да прието в Red Herbs. Ресурси, ресурси, зелени. Добре, мисля, че тия кейсове няма ги взимам, те са за мен малко безполезни. Трябва ми червен, за да продавам за повече пари. Той струва 5. Дали се струва? Дали се струва, че да са? Ай, святе. Ще го взема. И ще го направя това. Бам, 60 000 даже струва. Окей, това се струваше. Какво друго? Може на Gunpowder? Това също ми трябва. Да, Gunpowder мисля, че винаги се струва да го правя. Ножа не ми трябва. Значи имаме 100 000 в момента. Какво може да скупя? Има ли някакъв ресурс? Има First Aid, има... Ще взема един First Aid, защото нямам толкова много хил. Тя е чармо явя този кафе. Минус 1 Gunpowder, Used to Encrafting. О, по-малко Gunpowder. Ама то пък струва 70 000 човек. Не сте добре. Не, мисля, че просто ще апгрейдвам пистолета и някакви такива неща. This kind of work is about finesse, stranger. Little bit goes a long way. You'll see. Не, мисля, че амо капасито се струва почти винаги. Ще тъкна и повече от място да спестявам. Submachine. И да го заредя, чакай. Имаме и тук субмашин, имаме хилове някакви малки там. Той арбалет за някакъв бос трябва да го използвам. Сейв гейм, ай тук да сейфаме. Добре, еми мисля, че от тук ще е този епизод. Остана ни още едно да вземем, което беше синята пеперутка. Така че пеперутката в следващия епизод тук е мисия за медальони, още съкровища и това тук е, където е лабиринта. И така че имаме следващия епизод. Но да, хора, ако ви е харесало видео, искате още подобни епизоди да поръжим тая поредица, ударете бутон за харесване, абонирайте Харибол. В Sunday Habit има Харибол мърч, може да го вземете и за Хелуин има мърч, така че е лимитиран. А в JPLG може да използвате кода Харибол за още 5% бонус на цялата ви поръчка по всяко едно време, така че всякакви линкове долу в описанието в коментарите. А сега идва време за златните харибота, които ще бъдат списани тук до мен, така че абонирай се, който е член, който подкрепя първо и скажа още повече видеа. Ти какво правиш, брат? Някакво били с някой. Той единствено продава. Не знам какъв е той. Не знам, че е доста гледа. На години кръста вече го боли някакъв. Разбирам това човек, ясно. Да, тук ще вземем още 7 спинева с тази мисия. Което е много приятно. Ще станат, мисля, че 10 общо. И ще мога да взема един ключ. И с това почти ще мога да взема и още един ключ за някакви съкровища. Или някакви други неща мога да взема там. Но да, хора. Благодаря, че гледахте от следващото видео. И до виждане.